Ако си търсиш чувалче за зимата, то аз ще ти представя един от нашите модели. Чувалчето се разделя на две отделни части. От вътрешната страна е с много мека кохавлия, която топли на детенцето, а отвънка е с промазка, която е непромокаема. Дори да вали дъжд или сняг, или да духа, на детенцето ще му е топло. Този чувал е поръчан 100 см и става за детенце от 1 годинка до 3-3,5, според зависи на детенцето ръста. Ела с мен, за да ти покажа как да го монтираме на количка.